Бога на Вежда, Дева и Майка на Моя Бог, не прийде, така че моят живот да се не проблява по заповед на родения с Тебе Бог Слово. Свети Бойчани, Герустепане, моли Бога за нас. Проповедем чай за всички свети и пресвятата, пречистя, преблагословена, славна наша Владица Богородица, и винаги, Дева Мария, нека сами себе си, един други Бог и целия наш живот Христа Бога да отдадем. Защото Ти си Цар на мира и Спасител на нашите души тела, и затова прославяме Тебе, Отца и Син, сега и винаги, и до вечни векове. Добра изгънка и незаменим наследник на своите прадеди, родители, ти все блаженни, Стефане, като си издихнал от корене на Твоето отечество, показал си на Твоите люди и на нас, които те славиш, Твоето прекрасно същество. Предвечни Боже, улучини скалките на Твоето божествено, Слово просвети нашите умове, узри сърцата ни, Твоето чудодейна светлината достойно, да разхвалим Твоя велик, благочестит угодник, който чрез Своите добродетели стане проводник на правда, благото си звяра, любов и надежда, непрестанно сияе повече от слънчевия лъч и украсен със златен ореол, прочето е според праведния и останал Бог на слепите, крак на хромите, баща на сираците и защитник на милостивите. Затова като царствува ред страстите и удостоен, божествен разум предстои пред престола на Всевишния прославия повече от всички други царе и ни се явява на изряден и боговдъхновен мъж. Премъдро спросим, услышим Светаго Евангелие, мир съм и духови Твоему. На юдеите, които бяха дошли при него, аз съм вратата, който влезе при мене, ще се спаси и ще
se vrazišt i izvezi pašešte da meriš, gradeca to kožda samo za da otkradne ubij pogubi, a zdoj dom za da ima život i da ima ti izobilje, a sam dobrijet pastir polaga dušaci, za ovcite najemnikat kojto ne je pastir, put ovcite ne sa nego i vižda valka, če ide i ostavi ovcite i bjaga, a valkat razgrava i raspresa ovcite, najemnikat pa bjaga, zašto to je najemnik i nego je vižda za ovcite, a sam dobrijet pastir i poznava mojte si, i mojte ne poznava, kako me poznava otec, da i jas poznavam otca, i dušaci polagam za ovcite, imam i drugi ovci, които не са рука и душара, и тя трябва да приведам, и ще чуят гласам им, и ще бъдем едно стадо, един пастир. Слава Тебе, Господи, слава Тебе! Че Ти можеш стани кралеса, всички, които носите името на Христа, да се просветим с духовна светлина и да се изпълним с благодатта на Светия Дух, защото богоносният Стефан ни се явява и от неизпощимите си съкровища ще ни обсипе с Божията благодат на това. Всички достойно да го възхвалим, той е богат своите милости към нас, създател на прекрасни храмове, пазител е на царските утвари, защитник е на монасите, крепост и утвърждение на своите люде. Проче, блажен Стефане, моли се на Христа Бога да спаси нашите души. Свети Боговенчанки, Христо Стефане, Божество през време на война и победа, ти си придобил за Христа още по-голяма душевна и сърдечна чистота. Това е това. Бог благослови с вечния и неувяхваш славен венец. Свети Боговенчан и Христо Стефане, моли Бога за нас. Стефане, като настави живота на благочестивите и боголюбени люди, живи само за тях, да за тебе се яви като почивка и незабавно те отведе към непрестанното небесно веселие. Слава на Отца и Сина и Светия Дух! Като си се оплюбил по живот на прекрасния Йосиф, ти стана неизчерпаем подател на блага, баща на сираците и молитвени за всички и сега и винаги во веки веков. Амин! Чиста Христо Дево, родителко на царя, който си на всички царе, разкъси връзките на моите грехове и ме насочи по пътя на покаянието. Свети Боговенчан и Кралю Стефане, моли Бога за нас. Свети Боговенчан и Кралю Стефане,